Включване и изключване на кръг. Димиране на кръг. Сега ще натиснем бутона OFF, който трябва да димира наобратно всички включени кръгове. Натискам бутона. Сега задържам бутона OFF и в всички управляеми лампи ще се димират. Като пак по-отделно може да се включи на всеки кръг. Натискаме пак бутона OFF и всичко трябва да изгасим до нула, всичко, което управляваме. Така бавно почват да се затъмняват, вече са затъмнени. Същото нещо го прави на горен етаж. Така мога да нагласим осветеността на всеки един кръг, като натиснем бутона да изключи и го задържаме, докато почне да се димира. Като стигне избраната осветеност, го пускаме бутона и тя се запаметява в драйвера. И следващия път, като включим и изключим, си остава на димирното положение. Ако искам да изравним осветеността на всички кръгове, най-лесно става с бутона OFF. Първо го натискаме, за да се изключат всички кръгове. След това го задържаме и всички управляеми лампи, които са програмирани с бутона OFF, почват да се димират, като всички са с еднаква осветеност. И в момента всички са изравнени. Пускаме бутона и навсякъде се запаметява текущата им осветеност. И след това ето, всичко е запаметено. Това е първата имплементация на системата за осветление. Качвам се горе да видим таблата. Това е таблото, в което са бутоните, в които влизат всички бутони от долния етаж. Това са платките. Всяка една платка влиза по 4 бутона и е свързана към общ бъс. Ето бяло, червеното и синьото е общия бъс. Това е общата шина на бъс. Тук комуникацията дори минава и през съвсем отдалечени кабели и през сот кабели минава, така че работи много стабилно. Това е захранването на комуникацията. Това са отделните предпазители, кръгове. В общи линии това е. Благодаря за вниманието.